Не дръж ми само. Ето, това е обстановката. Това е Румъния. Асфалтирани улици. Няма такъв кефче. Просто всичко е окей. Ти трябва да пътуваш. По принцип няма мъгла, но това се получава от настилката. Тук има аварийния изход. Голям бряг. След малко. За момента ще е така пък. След малко продължаваме с филма. Включваме се пак директно от Румъния. Една минута по-късно. Една минута по-късно да документираме събитията и пътната установка. В принцип е лятно време, но тук е кофти. Тук е мъгла, без преваляване от сняг. Не е сняг, това е бързо. Шофьорите са уморени. Шофьорите са изморени. Много оплакваме се от Ще подадем жалба. И предлага Румъния. Много. Просто трябва да се затвори от всякъде с гермите. Държавата трябва да се вложи под карантина. Ето този човек днеска 300 км кара 7 часа. Всичко става отпред. Отпред става, просто не може да се види. Ето тук има лека дупчица. Просто обстановката е много напрегната. Всеки е изнервен. Всеки е изнервен. Нещата са много сложни. Тук има някаква река ли, кой помина яма ли? Майката. Майко. Който е напрегнат състезател, не изпреварва цялата колона. Гледай какво мъгно. Просто забележете какво се получава. Това не е за момента, това е в продължение на 400 км. Тази еуфория. Който го гледа този клип, да си помисли после за Румъния. Не ще минава от тук. При Сърбия по-добре ще. По-добре през Сърбия да го заключат там 3-4 дена и после пак да продължи. Тук просто е ад. След една минута. Ще го избегнем това, ще го избегнем. Ще рискуваме. Чакай, че там виж, че някъде води до... До насрещното. Виж, А? прибирай се, бе. Добре, чакай. Какво да чакам, виж, че иди кола. Просто тук за тази стеничка, за тази стеничка се изнизват някакви техники. Топа джиги на всякак начин. Има тук пичови. Тук брачи си бало майка. Те са се отказали майчи. Честно казано не знаем и този път къде води, но се надяваме да излезем на хубав край. Много искам да си в България. Не остава много. 200 км ще пристигнем до границата, 20 км. но оттам нататък още малко. Майко, ти къде ще си ги поправят тия? Какво да правят? Те бързат хората. Просто те си загубили деня днес да дойдат до Румъния. Тук има един рибар.
просто останал за момента. Чака да се изнесе трафикът. Чакай рибата в колата ти. И да се ходи додолу. Ето тук обстановката се изглажда. Лекичко, без нерви. Плевен ли е то? Плевен. Да, Плевен. Тук наши хора има. Това дефиле къде ще закара, не знам. Леко. За сега така.